Добър ден, уважаеми пловдивчани, дами и господа. Започваме едно експериментално предаване. Аз се казвам Ангел Гранчаров. Занимавал съм се основно до сега с преподаване на философия. Писал съм разни неща и така нататък. И ето сега имам възможност и също така имам желание да общувам с една такава аудитория. Този наш древен град, нали, който е най-стария град на Европа от 6000 години. Мисля, че заслужава едно такова предаване, в което философията, философския начин на отношение към нещата да бъде изведен на един по-преден план. Защото, знаете ли, философите още от древността са били хора, които са се стремели да търсят истината, защото истината не е нещо, което е очевидно, което всеки разбира. За да постигнем истината, се изисква да положим много усилия, да водим едни такива свободни, вдъхновени разговори. Както е било в античността, по времето на Сократ, на Платон и така нататък. Хората много са се вълнували, изпитвали са един дълбок респект към философията. Разбира се, аз в това предаване няма да ви занимавам да разказвам аз как разбирам философията и така нататък. На мен ми се иска в него първо да бъде по модела на така наречения дискусионен клуб. Разбира се, ние нямаме тук възможността да правим дискусии с много участници, но винаги ще има поне един събеседник. Защо обаче на Агората е наречено? Агората, това е централния площад в всеки античен полис, в града-държава. Има едно място, нали, площада, където се е събирало Народното събрание. А Народното събрание, искам да ви обърна внимание, нещо важно според мен, е в него участват всички пълновръстни, свободно родени граждани на съответния град-държава, на съответния полис. Атина си е имала своя агора, прочута, най-известна е агората на Атина. И там хората са отивали, съвсем свободно са разговаряли, когато няма заседание на Народното събрание. Така. И са научавали градските новини, обсъждали са всички въпроси. Имало е оратори, които като ги вълнува нещо, са вземали думата, събирали са си публика и така нататък. И нали, минали са векове. Знаете, вече демокрацията у нас съществува, но под една така по-друга форма, не пряка, а представителна демокрация. Ние си избираме свои представители, отиват в Народното събрание, защото всички няма как да отидем там. Така. И там, знаете какво се получава. Много често нашия глас на гражданите не се чува. Или почти не се чува. Ние гражданите сме само гласоподаватели. Нас на изборите ни ухажват, докато ни вземат гласа. И след това вече народните представители говорят от наше име. Много често става така. Защо е така? Това е интересно да се проучи, да се изследва. Ние сме разочаровани, ние не сме очаквали това. Ние сме искали съвсем друго в сравнение с това, което нашите народни представители правят и така нататък. И ето моята идея с едно такова предаване. Предложих го на господин Евгений Тодоров. Той прие. Той е така един човек, който аз много уважавам, известен със своето свободолюбие. Човек, който много години съм общувал с него и съм му се възхищавал и в някакъв смисъл съм взел и пример от него. Той подкрепи такава една идея. Знаете, ние на улицата, на площада излизаме, когато се възмутим в крайна степен, когато вече нещата станат нетърпими, особено българина протестира, излиза на улицата, когато ножа опре до кокала, дето се казва, или пък и хляба ни отнемат и ние тогава вече няма. Докато има хляб, ние горе-долу някакси се примиряваме. А не бива така. Ето в едно такова предаване хора от народа, а всякакви хора, разбира се, този народ обхваща много и най-различни хора. Между другото има много интересни хора сред този народ, които ние не знаем за тях. Никой не се интересува какво мислят тия хора. Пък да не говорим, аз по себе си съм го усетил, философите
са обикновено хора, които са много ангажирани и граждански ангажирани и също ги вълнуват най-важните такива съкровени човешки въпроси. Но никой не се интересува от мненията на философите. Нима някой уважава философите в днешно време. Така, и сега като казах в основни линии своята идея, нали, за такова предаване ще има свобода, както е било в античната агора. Хората излизат и кой каквото има да каже, го казва, започва се дискусия, диалог, обсъждане. Вие ще може да участвате, като се обаждате, нали, на предаването, вие знаете номера, там е, мисля, изписан. Ще се включвате и вие и с въпроси, и с мнения. Така, и днес е първото предаване, нали, старта. Да видим, дай Боже, предаването да потръгне, може нещата да, да... Това, което аз съм замислил, да се окаже, че наистина има смисъл, че може да се възприеме и ще има полза от едно такова предаване. Така, и в това първо предаване аз поканих един човек, извинявам се, че до този момент, но все пак трябваше да представя идеята на предаването. До този момент не го представих. Това е господин Анастас Барбов, който се запознах съвсем наскоро. Малко така от интернет сме си писали в предишни времена, но ето сега се видяхме наживо, поговорихме. Той силно ме впечатли. Сега аз малко ще кажа нещо за него, след това ще му дам думата той да разкаже за себе си. Знам, че е бил синдикалист. Доста време, така в първите години на демокрацията е бил много активен, но след това са се случили какви ли не събития. Той е така, се оттеглил от тази дейност. В един момент забелязвам, че така много се вълнува, не е дезангажиран, продължава така активно да се вълнува от въпросите, които вълнуват обществото. Спомагал е за своя край, нали, за разпространение на културата, за представяне на книги и така нататък. И в тази връзка той също се обърна към мен. Аз издавам едно философско списание идеи, евентуално да го представим и някога в Смолян. Така, аз съм ходил и в други градове в тая връзка. Та, поговорихме с него, установих, че имаме така някакво дълбоко духовно родство с този човек. И двамата обичаме свободата, вълнуваме се, не сме безразлични към това, което става у нас. И водихме един дълъг разговор, задушевен разговор. Много е интересно, когато човек чува свои такива съкровени мисли от устата на друг човек. Благодаря. Така, благодаря. Заповядайте сега, господин Барбов, кратко да кажете за себе си нещо важно, така за... И след това ще почнем един свободен разговор по въпроси, които и двамата ни вълнуват. Да, благодаря ви. Ако позволите, най-напред искам да изразя моето огромно задоволство от това, че присъствам в единствената обществена телевизия у нас. Не само в Пловдив, а у нас въобще. И твърдя, че демокрацията у нас ще настъпи тогава, когато обществените телевизии заместят поръчковите. У нас повечето телевизии са поръчкови, вие го знаете. Наверно, комерциалните. Комерциални, да, да. Това имам предвид. Наверно и зрителите го знаят това нещо. И когато казах, настъпи тази промяна, обществените станат повече от комерциалните, тогава у нас ще настъпи демокрацията. Другия момент, още едно позволение искам от вас да поздравя пловдивчани като гост на града с признанието, което получи Пловдив, имам предвид да бъде културна, европейска културна столица. Да. Това страшно много ме вълнува и ме прави съпричастен. Съпричастен към това признание, заслужено признание. Пловдив е един от най-обичаните градове от мен. Наред с Смолян, в чието община живее. И, както казахте, ще разкажа от къде датира моята любов към демокрацията. Дано да не съм досаден за зрителите. Аз тук искам да кажа, много хора стана така, че думата демокрация и демократия смятат за лоша дума, за обиден, за демокрацията свързват с нея нещо много лошо. И ето сега е интересно да кажете да, вие това, как сте. Най-напред да споделя, че това беше наложено целенасочено, като една възпитателна мярка за създаване на, не на гражданско общество, а на стадно такова. И мисля, че
се получи много успешно за тези, които предприеха тези стъпки. И твърдя, че у нас запечал, беше създадено това общество, което демонстрира своята безпомощност във всичките си прояви, даже в протестите си. В процеса на разговора ще споделя с вас неща, които вероятно ще ви изумят, а може би и зрителите. Но най-напред да споделя това, откъде идва моята любов към демокрацията. 1948 година е убит Ян Масарик. Аз през тази година съм раждан. И моя баща тогава пожелава пред семейния съвет да ме кръсти на Ян Масарик, сина на Томас Масарик, едни от известните чешки демократи в Европа. Но семейния съвет решава, че това ще навреди на семейството ни, а може би в бъдеще и на мен. И разговарят с баща ми и отлагат това дело. Отлагат това дело, но в мен остана тази любов към демокрацията, която баща ми възпитаваше още от малък. Аз не ходих да гоня топката, празната топка, футболна топка. Сядах на коленете на баща ми, като дете още, и слушахме гласът на Америка, Свободна Европа, Дойче Веле, даже Ватикана. Моя баща беше направил един списък с часовете, в които се излъчват тези предавания. И странно как аз самия се очудвам, защо, как ми е било толкова приятно да слушам тези радиостанции, а не да ходя да гоня топката навънка да играе. Аз се запознах с Сократ, Платон, Аристотел и всички техни следовници след това. Задълбочих своите познания по отношение на философията си и към други философии, примерно като към Хосе Ортега и Гасет. На млади години сте чели книги. Да. Още на млади години. И когато настъпи този преломен момент на 10 ноември 1989 година, който за жалост е бил програмиран как да се случи. Как да се случи така, че ние да не получим демокрация, но те да се обогатят от всенародния труд, бих могъл да кажа по-простовато, за да бъда разбран. Те ограбиха българския народ и се превърнаха в ментори на нещо, което не познават, нещо повече. Нещо, което те отричаха. Видяхме ги в храмове, в църковни храмове, да демонстрират своята вяра към Бога, което беше един отвратителен фалш, отвратително лицемерие. Превърнаха религията в мода. Простете, че го казвам и моля и Бог да ми прости това откровение, но аз така го чувствам. Но една особена неавтентична християнска вяра, която именно такива неща да демонстрираш, това е именно, грозно. Да, именно, да. Защото именно, това е вътрешно някакво чувство. А те с тая показност направиха всичко възможно да отвратят много хора и от вярата. Да, и както казах, те превърнаха вярата в мода, което не би трябвало да бъде така. Човек или вярва в Бога и е всеотдаен към Бога и неговите истини, или лицемерничи. Да. Ние в момента сме свидетели именно на това лицемерие. И не само това. Те възпитаха това лицемерие и в масите. Аз съм присъствал на невероятни неща, да гледам как хора ходят преди обяд да се кръстят в храма, а след обяд се държат за опашката на дявола. Да. В моето село, описал съм го това пред журналисти и мисля, че го има и в интернет. Левочево. Да, Левочево. Имаме една камбанария, която е осветена по такъв начин, нощно време е осветена от
червени, зелени, жълти лампи. И човек има чувството, че ще отиде не в храма, а в дискотека. И това се е явен кич. Явен кич. Моите съседи ни бяха обидени, когато огласих това нещо. Малко са хората, които откровенно могат да изявят своето възмущение и да кажат истината директно. Смея да твърдя, че през целия си живот съм бил такъв. Божия храм трябва в бяла светлина. Да, само в бяла светлина, която светлина описва връщането на Исус след Неговото разпятие. Как се връща Той в обляно в бяла светлина сред своите ученици. Да. Но тях това не ги интересува, разбирате ли? Ние имаме тук владика, той е и владика и на Смолян, нали? Който пък с църквата Света Марина върху древните стенописи сложи тапети. Възмущавал съм се от това нещо. И какво да говорим? Това показва... И ако позволите, ще кажа, какво можем да очакваме от един клир, в който огромен брой от неговите представители бяха членове на тази организация, как я наричаха, Държавна сигурност. Да, нали? Да, точно така. Да. Мен ми се иска така да свържеме нещата. Вие сте човек, ето към духовните неща имате пиетет, нали, някаква дълбока вътрешна потребност и така нататък. Човек, който обича да чете книги, да разговаря с такива хора, които също се вълнуват. И ето, виждаме, че у нас положението в духовната област е плачевно, много тежко, ужасно. Безспорно. Ето, такива свети неща, Бога, вярата и прочие се използват за пошли такива цели. Да, да. Нали, едно време имахме идеология комунистическа, те решиха да заменят старата идеология с православна, така наречена в кавички. Аз я наричам кагибиско православие. Нали, защото смятат, че за да се владее този народ, пак трябва някаква идеологическа сила. Да. Така, ми се иска да поговорим за това как виждате ситуацията у нас в тази духовна област. Какво да направим, как да се противодейства на тия. Най-важното е, разбира се, всеки човек, доколкото има отношение към духовните неща, да реагира, да не мълчи. Разбира се, аз можех да си замълча и да наблюдавам равнодушно този кич, за който ви говорих, нали? Да. Другия момент е, трябва да отреагираме и за това, когато виждаме как перачите на пари се опитват публично да купят някакви индулгенции пред църквата, като спонсорират църковни мероприятия, строежа на църква и влагат огромни суми. Да. Но това са крадени пари. Това са крадени пари. Те не могат да направят по този начин вярата по-силна в себе си. Да. Стават жалки и смешни. Искат сделка да сключат с Бога. Сделка с Бога. Бога, който, да подкупят Бог, който влезна в храма и ги изгони оттам. Да. Те си мислят, че това могат да го направят, а ни усещат, че това е гавра с Бога. И това е, показва колко струват тия хора, щом си представят така нещата, че може да подкупиш и Бога. Това говори за тяхната култура. И после се запитаме, защо няма демокрация у нас. Това е псевдодемокрация и възпитаване на пороци. На пороци. Директно възпитаване на пороци. Още някога Аристотел е казал, че демокрацията не е избор на най-достойните, а на себеподобните. Само в този израз се съдържа страшно много философия и страшно много истина. Ако ние прозрем тази истина, всички ние, масовите хора, масовия българин, обвиняваме своите политици, но никога себе си. Забелязали ли сте този момент? Точно така, да. Никога себе си, а вината е само наша. Вината. Ние допускаме да бъдем лъгани и после казваме много лесно, за да оправдаем себе си, излъгани. Не е така. Истината е, че вината е в нас. Ние допускаме да бъдем лъгани.
Точно така. Когато ни лъжат, ние нямаме усет към истината, поддаваме се, след това пък се усещаме, че лъжци сме били изпратили в парламент. Да, нещата с синдикализма стоят по същия начин, както стоят в политиката. И в синдикализма те са алогични. Да. И това се дължи на нашата национална характерология, ако смея да употребя такова понятие. Да. И изключим личността. Така направиха масовия българин безпомощен. Масовия българин, примерно, не може да проумее, че у нас законодателството може да бъде направено по такъв начин, че да не допусне случилото се в КТБ. Да не допусне оно ограбване на българския народ, което се случи през тези 25 години. На няколко пъти беше ограбен народа. Да, само че народа не знае, че той няма свое лоби в парламента. Лоби имат кръците. Създават свои закони, които помагат за собственото му ограбване. Той не го осъзнава това нещо. Така, но ние сме допуснали всичко това. Да, ние да, го наблюдаваме, ние участваме в него. Ние имаме такава демокрация, каквато сме си я заслужили и ние сме си я създали. Носил съм, макар и като синдикалист, съм участвал в тия събития, носейки дълбоко в съзнанието си отговорността пред всички тези хиляди семейства, които са били на огромна за нашите мащаби територия. Това е Рузем, Мадан, Златоград, Кърджали, Лъки. Пред тези хора аз носех отговорността за тяхната съдба. Да. И съм работил честно и почтено в тази насока. Но в определен момент разбрах, че съм въвлечен да участвам в един театър, който е отреден за синдикатите и за синдикалистите. Разучени роли изпълняват. И именно. Когато разбрах, че тези неща стоят по този начин, аз подадах оставката си. Ако позволите за зрителите да поясня какво се случи, написах едно протестно писмо по времето на Димитър Попов, министър-председателя, и при приема си при него, на който прием отидохме, за да провериме как стои въпроса с внесена концепция... Това било 91-ва. Да, за рододобива. Как стои въпроса с внесена концепция за рододобива. Преди 6 месеца, забележете, 6 месеца, 6 месеца хората влизаха на ръба на нервна криза да работят по забоите, защото не знаят какво ще се случи утре с тях. Групсо беше едно държавно предприятие, структурирано по един невъобразимо престъпен начин. Близо една трета от апарата на Групсо беше съставен от административен персонал. Имаше тройно действаща управленска структура, генерална дирекция, управление по родоуправление, и управление по рудници. Сега в момента това нещо всичко е изчистено. След като бяха разпродани рудниците, но това е друга тема. Да. Мисълта ми е, държавата инвестираше в едно губещо предприятие, но то беше губещо именно поради тази причина, че хранеше огромен административен апарат. Е било неизточвано и по други начин. Именно, непроизводствено. Да. Други момент, аз попаднах тогава на ревизионно